Здравейте, добре дошли в Животворна, едно пространство за извор на женска сила. Аз съм Боряна Момчилова. Вълнувам се да ви представя първият ни гост. Тя е една всестранно развита личност, определя себе си като гражданин на света. Постигнала е големи успехи и то в коренно различни сфери. Била е част от националния отбор по баскетбол за жени, след това заменя кариерата за икономика, банкиране, прекарва 20 години от живота си в банковата сфера, живее в Лондон, след това се връща в София. Интересното е, че въпреки успешната си кариера, тя не спира със своите духовни търсения. През 2002 година започва да изучава метода на универсална енергия, по-късно познат като Хуеса. Тя е утвърден преподавател на метода, а през 2012 година решава да напусне банковата сфера и да поеме по пътя на своето развитие в помощ на другите. Наскоро тя издаде книгата "Дишай, за да живееш", която и към момента е сред бестселерите на книжарници Хеликон. За мен е чест и голямо удоволствие да кажа добре дошла на Силвана Гранчарова. Добре дошла! Мила Боряна, благодаря за това прекрасно представене. Докато слушах, си казах, вау, това трябва да е много интересен човек. И всъщност осъзнах, че ти говориш за мен. Много благодаря за милите думи и за сърдечното представене. Нашата тема на разговора е как да дишаме правилно, но понеже аз винаги обичам да изхождам от личният опит и собствената призма, в твоята биография ми направиха впечатление два момента. Тя е пълна с обрати, но имаше два, които бяха много изненадващи за мен. И първият е 2002, когато ти започваш да изучаваш метода Хуеса. Моля те, кажи ми само накратко какво представлява той и какво се случи преди 20 години, за да стигнеш до този метод. Да, много сладък въпрос, защото тогава, 2002 година, нямаше толкова много информация за духовните практики, учения и никаква подобна информация. Тогава интернет дори за първи път стартираше и някои от нас се докосваха до интернет. Може би интернет започна да се развива мащабно и глобално след 2003-2004 година. Така че информацията за каквото и да било беше много оскъдна и се предаваше буквално от уста на ухо. Така че една от моите най-добри приятелки имаше здравословен проблем и медицината не можа да й помогне по никакъв начин, за да може да се справи с здравословния си проблем. Тя търсеше интелигентен човек, моя съотборничка, също така и колежка. И тя търсеше начин, по който на 25-6 години да се справи с проблем, който медицината не можа да начертае някакъв изход за нея и тя трябваше да боледува от това нещо цял живот. Така че чрез нейните търсения и споделяния с мен, ние решихме чухме за един семинар, за който се говореше за чакри. Тогава нямахме представа какво са тези чакри, какво представляват и тя реши да присъства. Аз казах, не, аз ги знам тия неща, не се интересувам, така че ти върви и ще ми разкажеш след това. И на денят преди семинара, сутринта всъщност, аз се подготвях за работа и гримирах се, средствах се, правих си съответната подготовка за работния ден и както се гледах в огледалото, един глас ми пошепна в ухото. Обикновено аз не чувам такива гласове, но този глас ми каза, ами ако пропуснеш съдбата на живота си, и аз бях така леко учудена, замислих се, отидох на работа, обадих и се по телефона и казах, и аз ще дойда на този семинар. Така че така се случи с мен. Тръгнах от любопитство,
В този метод много хора тръгват по различна причина. Всеки има своята мотивация и всеки има своята причина да се обърне към сфера, за която не е чувал или която не е позната за него. Методът се състои в активацията на основните енергийни центрове в човешкото тяло, защото ние не сме само това физическо тяло, ние сме съвкупност от измерения. И освен физическо тяло, ние имаме много други финни настройки, които всъщност организират тази материя, наречена физическо тяло, но тя всъщност се състои от много други невидими измерения, така да кажа. Може да имаме физическо тяло, емоционално тяло, духовно тяло, ментално тяло, астрално тяло и така нататък, което всъщност образува нас и нашето излъчване, нашето електромагнитно поле, което е около нас. Така че, чрез познанието за тези енергийни центрове в нашето човешко тяло, ние приемаме универсалната енергия, която представлява енергията, която движи цялата Вселена, всички живи същества. Приемаме я и тя става човешка енергия. И чрез тези енергийни центрове, наречени чакри, ние можем да управляваме тази енергия за нашето физическо здраве, за емоционалното ни състояние, за духовното ни пробуждане. Така че чакрите са тези малки мостчета, които ни свързват с голямата Вселена и превръщат божествената енергия в човешка енергия. Така че съвсем накратко има това е метод, структуриран, в който се изучава теория, за да може хората да се запознаят с теоретичната постановка на нещата. Има много дихателни техники, така че в моята книга "Дишай, за да живееш" голяма част от дихателните техники са изучавани в този метод по универсална енергия или методът на Хуеса. И има комплекс от йога упражнения, благодарение на които ние съвместяваме 8-те принципа на йога в живота, които съвсем накратко могат да се кажат, че това е отношението към себе си, отношението към другите, концентрация, медитация, надскачане на 5-те сетива и вече постигане на вече духовна извисеност или така нареченото състояние самати, което може би много малко хора по света са го постигали и са преживявали това върховно състояние на духа, обединен с тялото. Сега в интернет има безкрай много информация. Ние живееме в една среда, в която само питаш чичко Google за какво става въпрос и той може да ти разкаже много неща, но едно е да знаеш нещата на теория, друго е да можеш да ги приложиш в ежедневието си, в личния си живот, за собственото си добруване, за добруването на твоето семейство, обкръжение и разширявайки кръга нация, човечество, планета, космос и докъдето ни стигне въображението. Така че съвсем накратко е това. Ти спомена дихателни техники. Да разбирам ли, че твоят учител по правилно дишане всъщност е методът Хуеса и от него ли си взаимствала техниките, практиките, за които разказваш и в книгата? Голяма част от тях да, както и ти самата отбеляза в началото при представенето ми като човек. Аз изучавам този метод от 20 години. В книжката са описани само 58 техники, но всяка една техника е практикувана лично от мен. Да, както казах, повечето от тях са взаимствани от метода по универсална енергия. Нашият учител, доктор Тереза Тут Уи Уин. Тя е виетнамка по произход, но живее в Австралия от вече 30 години.
Самата тя е доктор, хирург, която успява да обедини науката с духовността и да може да погледне на живота от съвсем различна страна. Защото ако ние можем да дишаме правилно, всички ние дишаме, разбира се, защото ако не дишаме, няма да сме живи. Но по-голяма част от хората приемат дишането за даденост и в живота си дишат плитко, непълноценно и заради това е една от най-големите причини за да не сме физически здрави, да сме емоционално разстроени, нестабилни, да сме ментално объркани. Така че неправилното дишане е една от причините за за страданието на цялото човечество. Така че, отговаряйки на твоят въпрос, аз и в книжката съм го написала, по-голямата част от дихателните техники. И тук казвам за дихателни техники, нали, не говоря просто за дишане. Но правилното дишане е резултат от постоянството при изпълняването на определени дихателни техники. А правилното дишане, осъзнатото дишане ли е или е това, което се случва автономно за нашия организъм? Трябва ли да сме осъзнати, когато дишаме, за да ни бъде правилно дишането? Да, значи правилното дишане е резултат от осъзнато дишане. Правилното дишане може да бъде и автономното дишане, ако ние дишаме по правилен начин. Кой е правилният начин на дишане? Това е коремното дишане. Обикновенно жените дишаме ключично и понеже нашата аудитория може би предполага, че ако това видео излезе, повече жени ще го слушат. Жените дишаме ключично, т.е. когато дишаме, ние дишаме само с горната част на белите дробове, което не позволява на кислорода и на енергията да изпълват всички, в дишането да участват всички органи на дихателната система, а само една малка част от белите дробове, която е горе тук при ключиците. Когато дишаме коремно, това е с издуване на корема, при което диафрагмата пада надолу, освобождава място и пространство за белите дробове и кислорода и енергията успяват да изпълнят белите дробове и да се използва целият дихателен капацитет на белите дробове. Освен това, при коремното дишане ние задействаме най-важният нерв в нервната си система, който се нарича вагусния нерв и който управлява на физическо ниво всички основни големи органи в нашето тяло, като се започне от мозъка, бели дробове, дълак, черен дроб, стомах и така нататък. Когато дишаме коремно, се дава определена команда и се задейства един специален механизъм, при който вагусния нерв успява да даде чрез инервация инструкция на всички органи. Всичко е добре, всичко е спокойно. Отпуснете се, отпочинете, няма защо да се стресирате, няма защо да бързате. По този начин ние използваме целият капацитет на белите дробове. Най-важното, отваряме сърцето, отваря се пространство, за да може това сърце да бие свободно и щастливо. Включваме на програма спокойствие, при което ти имаш разширено съзнание, правилен поглед за ситуацията тук и сега си, в настоящия момент и можеш да бъдеш мъдър и рационален във всяка една житейска ситуация. Когато дишаме само гръдно или ключично, непълноценно, тогава белите дробове се свиват,
те не могат да заработи пълният им капацитет, защото, както повечето от нас знаят, белите дробове, те са като гъба и те работят благодарение на междуребрените мускули и на диафрагмата. Така че, когато се отваря това пространство с коремно, широко дишане, дълбоко дишане, тогава ние не само изпълваме и използваме капацитета на белите дробове, но също така ние използваме и капацитета на сърцето си. Така че, когато дишаме неправилно, ние сме свити. Виждали сме много хора по улиците, които са прегърбени, свити, раменцата са им паднали надолу, вместо да покажат: аз съм щастлив, аз съм силен, аз съм господар на живота си. Тогава казах, белите дробове се свиват, сърцето се свива. Винаги работим в условията на стрес и притеснение, страх, страдание, и това е резултат за много здравословни проблеми на физическо, емоционално и ментално ниво и духовно. Благодаря ти, че беше толкова изчерпателна. Ти слядва от моите въпроси да ни кажеш какво е правилно, за какво е полезно правилното дишане и всъщност с какво ни вреди плиткото дишане. Това, което всъщност повечето от нас несъзнателно, но вече превърнало се в автономно правим. Явно и затова и само да допълня, извинявай, Боряна, че те прекъсвам. Осъзнатото и правилно дишане, то може да стане навик до момента, в който стане обикновеното, автоматично, автономно дишане. Така че чрез практика, на ден по няколко минути, осъзнато дишане с изпълнение на някои от дихателните техники, които съм описала в книжката "Дишай, за да живееш", в рамките на една седмица до 10 дни правилното дишане може да стане автономно. Но винаги е хубаво човек да, особено когато е много стресиран, много напрегнат, изморен, страхува се, има спешна среща, предстои му важна лекция или интервю или каквото и да било важно за живота на този човек, е хубаво преди или сутрин или вечер преди да си легне, нали, много е хубаво да е по-често, ако може да спре, да остане в покой, ако може да спре мислите си с някакъв вид медитация или с няколко дълбоки вдишвания и издишвания, при които се приема кислород, а също така и енергия, и когато се издишва въглероден двуокис и също така се издишва енергия към средата. Това спира ума, това те кара да отпочинеш, това те кара да се почувстваш спокоен. И тогава в този покой човек се намира тук и сега, в настоящият момент. Той може трезво да разсъждава, мъдро да разсъждава за себе си, за ситуацията, да направи една ретроспекция на нещо, което се е случило и защо се е случило точно така и какви уроци можем да вземем от това нещо. И с тези няколко дълбоки вдишвания и издишвания той просто става нов човек. Или просто може да отпочива, като казва: винаги, когато усети това напрежение да се нагнетява в него, човек винаги може да отпуска и да релаксира с съвсем обикновени дихателни техники или, както ти каза, осъзнато дишане. Просто да знаеш, че вдишваш и издишваш, а не да дишаш и да не осъзнаваш, че дишаш, защото нямаш време. Ти самата каза в началото, че времето е един от оскъдните фактори в нашия живот и всъщност нашия стрес се поражда от факта, че нямаме време. А всъщност ние времето можем да го създаваме. Можем да си създадем толкова време, колкото искаме. И дишането също много помага за това да можем да си създадем време, за да изпълним всички важни задачи за деня. Всъщност дишането е като едно заземяване и едно свързване с себе си. Мен ми направи впечатление, че още в началото на книгата
говориш точно за това, че дишането е да се върнеш към себе си и да можеш да се усетиш в цялата си същност, да усетиш състоянието си, както ти каза, просто да поспреш за миг и всъщност тогава да позволиш и на мозъка ти да взима по-адекватни решения и да е по-спокоен. Затова, нали, когато сме нервни, притеснени, нали, всеки ни казва дишай, успокой се. Да. Дишай дълбоко. Да, дишай дълбоко. Отбелязваме дишай правилно. Ти спомена, че само за седмица до 10 дни можем да усвоим правилното дишане, ако сме редовни в тренировките. Нека само да обобщим и да кажем за нашата аудитория, че правилното дишане, превдишване, корема да се изпълва с въздух, нали така? Да, аз ще обясня, за да стане ясно и да няма объркване или колебания. Да. Но ти каза една много важна дума в началото, която е заземяване. И заземяването е нещо много важно за всеки един от нас, защото ние обикновено летим в облаците и не се сещаме, че живеем тук на майката Земя. А днеска е един много специален ден, 8 август или 8.8, така че синхронността да направим тази среща в днешния ден е изключително дълбока. Бих казала знакова, защото днеска е така наречения Лъвски портал. И какво означава това? Съвсем накратко, има един период в годината, той всеки ден е специален, но има определени специални периоди, особено когато са повтарящи се числа, например 1, 1, 2, 2 и така нататък. Но днешният ден е изключително важен във връзка с това космическо явление, наречено Лъвски портал, в който се отваря пространство в нашето електромагнитно поле на Земята, през което могат да влязат много висши енергии и ние можем да получим много висша енергия, космическа енергия от много висши същности. И какво всъщност се случва днеска? Че нашето Слънце и звездата Сириус, те синхронизират изгревите и залезите от гледна точка на Земята. Тоест, тъй като Сириус е една от най-ярките звезди, ако не и най-ярката звезда на небето и е известна като духовното Слънце, тоест в този период между 26 юли и 12 август, когато се отваря този Лъвски портал, Земята е огряна от две слънца. От нашето земно Слънце и от духовното Слънце Сириус, които са в съвпад. Тоест, според някои духовни учители, това е времето, в което започва новата космическа година, именно поради факта, че имаме две слънца. И енергията е най-силна на днешния ден, 8.8, когато тези две слънца огряват най-ярката звезда в съзвездието Лъв, която се казва Регулус, и тя се счита за Лъвското сърце. А Лъвското сърце, както казах в началото, правилното дишане е свързано с отвореното сърце. Когато ние дишаме, и може би ще дам една много хубава техника за нашите слушатели накрая, свързана с сърцето. Когато се огрява това лъвско сърце, човек може да придобие любов, смелост и мъдрост. Това са трите качества на всеки един човек, когато той може да претворява чудеса в живота си. Така че, например, египетските пирамиди и сфинксът, те са построени по такъв начин, че именно да гледат този период, в който Сириус и Слънцето осветяват съзвездието, звездата Регулус в съзвездието Лъв, така че сфинксът гледа в тази посока. Но това също са подробности. Просто исках да разкажа за важността на този ден за всеки един човек на нашата планета и за нас включително. Така че как да дишаме правилно? Започваме с
едно обикновено дишане, при което вдишваме, винаги първо издишваме, защото правилното дишане е свързано с дългото издишване. Така че винаги, когато правиме дихателна техника, аз отново искам да обърна внимание, че тук говорим за дихателна техника, благодарение на която ние придобиваме навици, които превръщат в последствие дишането ни, автономното ни дишане в правилно дишане. Така че това е дихателна техника, при която ние сме тук и сега, спираме всякаква активност и се концентрираме върху нашето дишане. Първо издишваме, след което вдишваме през носа дълбоко. Винаги трябва да сме изправени с изправен гръбначен стълб, може и да сме легнали, но важното е да е изправен гръбначния стълб. За предпочитане, ако може човек да е седнал в удобна поза с изправен гръбначен стълб. Вдишваме през носа дълбоко, като си представяме, че приемаме кислород и този кислород изпълва всяка една клетка от нашето тяло. В същият момент издуваме корема, не движиме гръдния си кош за момента, а само издуваме корема. Кислорода навлиза, зарежда всяка една наша клетка с кислород, задържаме за известно време така с издут корем, колкото ни е удобно, и издишваме през устата. Значи вдишваме през носа, издуваме корема, задържаме, издишваме през устата. Ако на човек му е удобно, може да си постави ръката върху пъпа, или това е една много важна зона, където е слънчевия сплит, където е центъра за заземяване, центъра на тежестта, наречен хара, който основно се използва в бойните изкуства, но той е много важна духовна точка в нашето физическо тяло, както и слънчевия сплит. Така че вдишваме през носа, издуваме корема, задържаме за известно време и издишваме през устата. Вдишваме през носа, издишваме през устата. Когато вдишваме през носа и приемаме кислород, вкарваме още един елемент, в който си представяме, че приемаме енергия през върха на главата. Вдишваме кислород, приемаме енергия, кислорода и енергията изпълват нашето тяло, издуваме корема, задържаме, издишваме през устата, издишваме въглероден двуокис и предаваме енергия от средата на нашето чело. Тук е чакра 7, тук е чакра 6 или през така наречената чакра 6 към средата. По този начин ние зареждаме тялото си с кислород, но го зареждаме и с енергия. Аз бях споменала в интервюто с Стойчо Керев, но споменала съм го и в книгата, искам да го кажа и за нашите слушатели, че в миналото до 1902 година енергията е съществувала като един от химическите елементи в таблицата на Менделеев. Нулевия елемент с нулева маса. Защото тогава и Менделеев, и Нютон са вярвали, че енергията е нещо, което съединява всички атоми в материя. И благодарение на тя е този елемент, който поддържа нашия свят във форма. В последствие, поради някакви причини, които и до днес са неизвестни, Менделеев умира при неясни обстоятелства и група учени махат Нютония, така нареченият нулев елемент от таблицата на Менделеев, и го обединяват с кислорода. И така енергията става кислород, което е също вярно, само че по-скоро кислородът е част от енергията, отколкото енергията да е част от кислорода. Така че, когато вдишваме през носа кислород, приемаме през чакра 7 енергия, издуваме корема, задържаме, енергията и кислорода работят в нашето тяло, издишваме. Нали, когато издишваме, се получава едно прилепване на диафрагмата към гръбначния стълб, което като бутало
изтласква въглеродният двуокис в максимално количество през устата. Изхвърляме токсичните елементи, свободни радикали, всичко, което не ни е нужно в нашето тяло и предаваме енергията на заобикалящата ни среда. Така че това е тази дихателна техника, чрез която, например, човек може да я прави 9, 10, 11 пъти, колкото му е приятно, с почивки, за да може да свикне на първо място с издуването на корема и с приемането на тази животворна енергия заедно с кислорода в нашето тяло. Ако искаш, Боряна, можем 3 пъти да направим техниката заедно. Хайде, искам с голямо удоволствие. Аз значи, заставаме се с изправен гръбначен стълб в така наречената позиция 12 на 12 часа. Може да си с отворени или с затворени очи, както ти е удобно, за да можеш максимално да получиш този освежаващ, успокоителен ефект за цялото тяло. На първо място издишваме. След което вдишваме през носа кислород. Представяме си, че приемаме енергия. Издуваме корема. Задържаме леко. Издишваме през устата. Максимално. Издишваме въглеродния двуокис, всички токсични вещества, които са в тялото ни, и през чакра 6 изпращаме енергия към средата. Още веднъж вдишваме, приемаме енергия, издуваме корема, задържаме леко, издишваме през устата и изпращаме през чакра 6 в средата на челото енергията към заобикалящата среда. Още веднъж само вдишваме, издишваме. Ефектът може да бъде мигновен, на отпускане, на освобождаване от отрицателни емоции, напрежение, страх, стрес. За тези, които имат желание да пробват, може, когато вдишваме кислород и приемаме енергия, да си представим как нещо много хубаво навлиза в нас. Енергията и кислорода са достатъчно красиви вещества, субстанции, които могат да изпълнят нашето тяло с най-прекрасните вещества, но можем да си представим също така, че вдишваме универсална енергия или любов, или някой в каквото вярва. Когато издишваме въглероден двуокис, токсини, вредни вещества, предаваме енергия, можем да си представим, че издишваме някакъв проблем, който имаме. Той може да е здравословен проблем, може да е някаква емоционална обремененост, взаимоотношения с някой, просто нещо, което пречи на човека. Така че той може да го издиша. Не се притеснявайте да издишвате проблемите си в заобикалящата ни среда. Майката земя, въздуха, енергията, те ще ги рециклират. И както е принципът на Вселената, че винаги високата енергия трансформира по-ниската енергия в по-висока. Така че не трябва да се притесняваме, че издишваме проблемите, никой няма да ни ги вдиша. Напротив, средата ще ги рециклира. Така че, когато издишвайте всичко, от което нямате нужда и което е вредно за вас. Много хубаво го каза и го разказа. Аз само искам да допълня, че това е изключително лесна техника, която абсолютно всеки един може да направи. Просто да отдели няколко минутки на ден. То не е само за дишането, а просто цялостно да обърне внимание за себе си през дишането. И ти, както казваш, дишайте и ще видите резултатите. Абсолютно. Няма как да се разкаже и да се обясни, просто нека всеки да опита и да прецени как се чувства след това. Това ще е всъщност най-голямото доказателство. В книжката "Дишай, за да живееш" това е описано подробно, с обяснения. Предполагам, че си се запознала с начина, по който е представено. Мисля, че е на достъпен език
аз лично съм получила много положителни отзиви от много приятели, от много хора с благодарение на книжката станах приятелка, така че тази книжка ми отвори наистина един невероятен нов прозорец към света, за нови запознанства, нови опитности и много съм щастлива, че повечето от хората възприемат книжката като един подарък за тяхното здраве и дълголетие. Защото дишането е живот. Всеки дъх е подарък за живота. Чрез всеки дъх ние подаряваме най-ценното нещо на живота, което е нашият живот. Много хубаво го каза за здраве и за дълголетие. В нашето съвремие виждаш, че масово хората страдат от много заболявания, на белите дробове, проблеми с дишането. Всъщност правилното дишане ни лекува, нали така? Точно така. Значи всяка болест може да се излекува само с правилно дишане. И всички здравословни проблеми са резултат от липса на енергия и от неправилно дишане. Зад всеки здравословен проблем това са двете основни причини, заради които ние боледуваме толкова много. Предвид замърсената среда, в която живеем и чрез която не можем да си набавяме енергията, която обикновено би трябвало да си набавим чрез храна, вода и въздух. В момента те са толкова замърсени, че вместо да ни се доставя енергия чрез тях, ние по-скоро разходваме енергия, за да можем да неутрализираме токсините, които поемаме чрез храната, водата и въздуха. Затова, както и ти в началото каза, осъзнатото дишане всъщност е много важно и правилно дишане. Просто да знам, че когато вдишвам и издишвам. Даже има една много хубава техника в книжката, в която дори не трябва да издуваш корема си и не трябва да се сещаш, че трябва да приемаш енергия и всичките тези неща, които могат да се сторят на някои хора обременяващи, но ако човек дори това не може да направи, просто да седне и да започне да следва дъха си. Аз знам, че вдишвам, аз знам, че издишвам. Знам, че вдишвам, знам, че издишвам. Дори и това би било едно голямо лекарство за много видове заболявания, депресии, стресови състояния, страх преди всичко, защото един от нашите най-големи проблеми е страха, който поражда всички останали страдания. Да, това е източника на всички нехубави неща, които всъщност не желаем в живота си, но изпитвайки страха ги привличаме. Тъй като нашата аудитория е основно жени и сайтът и темите в него са насочени към женската енергия, има ли техника, практика, която може да ни помогне за усилване на женската енергия? Аз в книгата видях една техника за засилване на интуицията, всъщност, която е едно от проявленията на нашата женска енергия. Може ли да ни разкажеш повече за това? А може ли да те попитам какво разбираш ти под женска енергия? Аз разбирам да сме в нежност, в мекота, във възможност да приемаме, във възможност да сме в силата си, чувайки себе си и в възможност да творим. Да, благодаря за уточнението. Всъщност, ние сме разбалансирани обикновенно, когато двете полукълба на нашият мозък не работят в синхрон. Както знаем, лявото полукълбо е действеното, калкулиращото, преценяващото, агресивното, борбеното, а дясното, и то е символ на мъжката енергия. А дясното полукълбо е символ на така наречената женска енергия, на творчеството,
на творчеството, на развитието на творческата сила в нас, на мъдростта, духовността и така нататък. Така че, когато двете полукълба на мозъка не работят в синхрон, ние сме много разбалансирани. Една обикновена техника е поставянето на ръцете в така наречената молитвена поза. Това е символ, че ние обединяваме лявото и дясното полукълбо на мозъка и ние обединяваме двойнствеността, противоположностите и ние живееме в баланс. Всичко е баланс, включително и развиването на женската енергия е баланс, постигане на един баланс. Какви са техниките за обединяване на двете полукълба? Една много хубава техника, звучи много сложно, е пречистването на нашият нос. Защото когато дишаме през лявата ноздра, ние активираме дясното полукълбо на мозъка, което казахме е женската енергия. Творческия принцип, любовта, нежността, красотата, всичко, което се крие зад думичката женска енергия. Когато дишаме, значи през лявата ноздра, като дишаме, ние активираме дясното полукълбо на мозъка. Когато дишаме през дясната ноздра, ние активираме лявото полукълбо на мозъка. Обикновено човек диша само през едната ноздра. Или само през лявата, или само през дясната. Много рядко той успява да диша през двете ноздри еднакво отпушено. Обикновено за кратко време дишаме през едната ноздра е отпушена, а другата ноздра е леко блокирана. Затова чрез пречистването на носа, чрез отпушвайки на каналите, на нашите носни канали, а също така носа е основният орган и при дишането, тогава двете полукълба на нашият мозък работят абсолютно синхронно. И ние можем, според ситуацията, която е в живота ни, когато е необходимо, да активираме тази женска енергия. Например, ако имаме някакъв проект, ако имаме важна творческа среща, пишеме стихотворение, книга и така нататък, но вече трябва да са ни отпушени двете ноздри, ние можем да запушиме дясната и да дишаме само през лявата. Бързо вдишване и издишване през носа. Това за много кратко време активира дясното полукълбо на мозъка и идва един прилив на творческа енергия и на ентусиазъм. Това е единият начин. Другият начин, как можем да отпушиме двете ноздри, казах, е с техниката за пречистване на носа. Значи, в една чаша или купичка от около 200 мл топла вода, топла, нали, не казвам гореща, топла, не студена, а топла вода, разтваряме половин чайна лъжичка хубава морска сол, да не е йодирана, или хималайска сол. Разбъркваме, за да може солта да се разтвори и през двете ноздри вдишваме по такъв начин, че водата да излезе през устата ни. Нали, ние запушваме гърлото си, за да може водата да мине през носа и да излезе през устата. С тази техника, казвам, че звучи малко страшно, но е изключително лесна. Всеки се е гмуркал в морето и е усещал как водата навлиза в носа му и излиза през устата му. Това е нещо подобно. Много е приятно да си с две отпушени ноздри. Така че го препоръчвам това упражнение на нашата аудитория. Също така казахме, че лявата ноздра, когато дишаме през лявата ноздра, активираме дясното полукълбо на нашия мозък. Затова е хубаво да се спи на дясната страна. Тогава
когато сме обърнати на дясната страна и спим по този начин, със сигурност нашата лява ноздра е отпушена и тогава също се активира дясната част на мозъка. Друга много интересна техника е концентрация върху чакра 6 и чакра 7. Те също могат да активират творческите заложби, да събудят любовта в нас, да ни накарат да... Правилното дишане е част от техниката за активиране на женската енергия, на любовта, на тази нежност, която майката носи в себе си, момичето носи в себе си, така че само едно правилно дишане може да събуди и да активира тази прекрасна женска енергия. Много ти благодаря. Има и други техники, но не мога да спомена всички. Да, разбира се. Ами ние започваме с по-лесните и тези, които ще са по-лесно достъпни. И най-важните. Трябва да започнем пак, да, от някъде. И накрая се оказва, че най-простичките неща крият истината и всъщност точно така ни водят по пътя, където искаме да стигнем. Ти сподели, че ще ни кажеш за една техника за отваряне на сърцето. Да. Благодаря, че не си забравила. Значи, тя също е свързана с... може да я направим заедно с тебе. Да, и вече, когато нашите приятели гледат това видео, могат да я повторят заедно и да я направят заедно с нас. Слагаме дясната страна на сърцето или на тимусната жлеза. Може да затворим очи, да се отпуснем, да направим едно дълбоко вдишване и издишване по начина, по който обясних. Вдишваме, приемаме енергия, издуваме корема, задържаме, издишваме през устата. Изпращаме енергия към средата. Вдишваме дълбоко, можем да броим до 5. Издишваме дълбоко, можем да броим до 8. Вдишваме дълбоко, броим до 5. Издишваме дълбоко, броим до 8. Още веднъж. Сега си представяме най-хубавото нещо за нас. Майката, любовта, благодарността. Изпитваме благодарност за това, че сме живи, за това, че дишаме, за това, че можем да изпитаме чудесата на живота. Благодарност към съществуването, благодарност към природата, благодарност към земята, към Вселената. Изпитваме и се изпълваме с това прекрасно чувство на благодарност. В този момент се задействат лечебните способности на сърцето, защото то бие в благодарност и любов. Сърцето се обединява с мозъка, с ума и му казва да спре, да мисли тези безразборни мисли, които са в главата ни. Сърцето и ума се обединяват. Сърцето знае всичко. Сърцето диктува на ума. В тази връзка между сърцето и ума се задействат самолечебните способности на нашия организъм. Сканираме тялото си и ако някъде усетим
болка, неудобство, притеснение, му изпращаме тази любов от сърцето. Любов и благодарност за всички клетки в нашето тяло, които работят заедно, като един механизъм, за да може тялото ни да бъде здраво, да живеем в дълголетие и благоденствие. Оставаме с това чувство за благодарност и възхищение от живота за още няколко секунди. Дишваме дълбоко и издишваме. Сега можем да отворим очи и да се насладим на тази лечебна енергия, особено на днешния ден, в който се активира и лъвското сърце. Това беше техниката. Тя може да се прави винаги, когато усетим някакви проблеми някъде в нашето тяло, защото синхрона и взаимодействието между ума и сърцето могат да излекуват, заедно с правилното дишане, могат да излекуват всички болести. Много ти благодаря за тази възможност да направим тази практика заедно. Вярвам, че ще е полезна и на други и се надявам и нашите зрители, слушатели да я направят заедно с нас. Аз съм просто вече в едно друго състояние. Супер, и аз съм така. Много по-отпуснато и спокойно. И съвсем в края на нашия разговор искам да те поканя да отправиш няколко думи или пожелание за нашата аудитория. Пожелавам на всички нас, включвам и себе си в това число, много любов, много мъдрост и много смелост, за да можем да претворим всичките си мечти. Аз ще вкарам моите пожелания в моето цвете, в моята роза или в моя лотос и ще пожелая мир за всички нас, спокойствие, любов, мъдрост и смелост, за да можем да изпълним всичките си мечти за себе си, за семейството си, за човечеството, за Земята, за космоса. И нека да успеем да живеем заедно в един по-добър свят за нас и за всички наши бъдещи поколения. Отправям молбата си към Вселената и вярвам, че моята молба ще бъде чута. И аз живея всеки един миг от тук нататък с нагласата и с вярата, че тази молба ще бъде чута и Вселената ще даде отговор на моята молба за всички хора по света. Няма по-прекрасно нещо от мир, свобода и искрена любов. А това са неща, които всяка една жена, особено всяка една жена, ги може и ги претворява в живота.